В английската гимназия Гео Милев днес е празник. Патронът им навършва 120 години. Преподаватели и ученици обаче загърбват клишетата. Те не говорят патетично и наизуст за големия поет, а с преклонение и обич. Срещаме визвана и 12-класниците Николай и Милица, които четат с удоволствие стихотворенията на Гео Милев, а не по задължение. Лично за мен е Гео Милев е много повече усещане, отколкото ня, ня, някаква картина. Докато останалите български поети рисуват някаква картина или даже в поемите описват някакво събитие при Гео Милев основното е усещането. Гео Милев като го четеше а, все, все едно пипаж пипаш, хващаш едно желязо, което става студеното и става горещо. Николай допълва, че трите думи, които описват най-добре Гео Милев, са болка, възвишеност и радост. Милица от 12 гъпък ни прочете част от поемата Септември. Всичко писани от философи, поети ще се сбъдне. Без Бог, без господар. Септември ще бъде май. Човешкият живот ще бъде един безконечен възход. Нагоре, нагоре. Земята ще бъде рай, ще бъде. В английската гимназия вярват, че най-добрата почит за поета е да четеш и познаваш книгите. Николай и Милица са прекрасен пример за любовта към писменото слово. С такива ученици септември наистина може да бъде май.